Здравейте, казвам се Анастасия Стойчева. Здравейте от мен, аз съм Мария Сирякова и поводът да сме днес тук всъщност е разговорът ни с една много колоритна личност, професор Цветан Давидков, чийто живот, философската природа и страстта към управлението се приплитат в една изключително дръзка, ярка и неразривна симбиотична връзка. Древногръцкият философ Талес казва, че най-трудно за постигане в живота е себепознанието. Кажете ни, кой всъщност е Цветан Давидков, личен и професионален план? А сега не. Трудно ми е да твърдя, че съм постигнал себепознание, но първо да кажа, че от философска гледна точка всяко познание е себепознание, защото ние определяме личното си отношение към нещата, независимо какво виждаме, какво интерпретираме. А иначе, кой е Цветан Давидков? Изглеждам така, както стоя пред вас. Влязох в университета през 1976 година, за да уча математика, след това за да уча философия и от 1981 година продължих в университета като специализант, като хоноруван асистент, а от 1984 като асистент по социално управление и след това подред, за да стигнем до днес. Когато говорим за себепознание, аз си мисля, че много често ние влизаме в роля или в роли, които ние сме си измислили или пък другите са ни прикачили. В този смисъл се сещам за една книга на Пабло Коелю, който казва: следвайте личната си легенда и нека да приемем, че аз следвам личната си легенда. Благодаря. Добре, а като казвате себепознание, една от най-ярките характеристики на себепознанието е всъщност да идентифицираме нашата суперсила. Каква е вашата суперсила? А сега, дейто и този въпрос ме затрудни. Аз по-скоро го интерпретирам така, какво ми дава основание да се чувствам добре, да смятам, че правя нещата по един смислен начин. И част от, в кавички, моята суперсила е привилегията да казвам това, което мисля в много висока степен. Мисля, че това наистина е привилегия, като гледам общата ситуация, в която така господства една политическа коректност и една самоцензура, да не обидиш някого, ако му кажеш в прав текст нещата, които мислиш. Така че това е нещо, от което аз с което по-скоро се гордея, че съм имал, а може би още имам куража да назовавам нелицеприятни неща в прав текст. И даже някъде някой казваше, всъщност какво е демокрацията, ако не е това да кажеш на някого, че мислиш различно от него или че не си съгласен с него. И нека да приемем, че това е достатъчно за суперсила. Тъй като знаем, че от десетилетия сте преподавател в Стопански факултет, бихте ли ни споделили на какво ви учи ежедневното взаимодействие с младите хора? Какво си взимате от работата си с тях? Да, първоначално бях склонен да отговоря елементарно по този начин, но сега се сещам, че едно от първите неща, които професионално правих, беше да работя като изследовател в Институт за изследване на младежта. И тук аз се хващам за понятието млади хора. Разбира се, в Стопанския факултет има много млади хора, представени от студентите, но тогава на нас ни казваха, че ние изследваме хората на възраст до 35 години и това беше представата за млади хора. По същото време в материали на международни организации, да речем ЮНЕСКО, младежката възраст беше разширена до 40 години. А пък сега, самоиронизирайки се с себе си и с моето поколение, аз си мисля, че когато отидем някъде да изпратим някой възрастен човек и слушаме как си говорят моите връстници, еди кой си отиде млад на 75, друг си отиде млад на 80. Така че, що е то млади хора, но видимо вие имате предвид реалните млади хора в университет. Ами, да отговоря така. Когато изследвахме младите хора, ние твърдяхме, че
Обществото е подвластно на две тенденции. От една страна, младите хора се социализират, което най-общо означава. Човек се ражда и започва да се учи. Да се учи, да се научава, да разбира нещата, да изпълнява определени роли, да се включва в определени обществени дейности. И всичко това го обозначавахме като социализация. Човек става обществен човек или обществено животно. Но другото, на което по-малко се обръща внимание, струва ми се и днес, това е процеса на небългарската дума ювентизация. Как младите хора влияят върху всичко, което се случва в обществото. Ако трябва с едно изречение на база на целия този дълъг разказ да кажа аз и младите хора, опитвам се да бъда отворен и любопитен към този процес на ювентизация. Т.е. по какъв начин младите хора поставят своя отпечатък върху важните неща в живота, включително в моя живот. И нека да приемем, че факта, че съм останал след пенсиониране да продължа да работя, за мен това е важно. Така че харесвам, искам да общувам. Не всичко, което е окей и е ценно за вас, е окей и е ценно за мен, но може би това е интересното в живота. А освен това, знам от историята, че няма период от историята, в който по-възрастните и по-младите да са били на един и същи акъл. Тоест ситуацията, която визирам, по нищо не се различава от коя да е друга междупоколенческа ситуация във времето. И аз съм окей с младите хора. Много им се радвам. Благодаря. Благодарим ви за този отговор, професор Давидков. В тази връзка вие казвате, че преподавателската дейност е неразривна част от вашия живот. И в този смисъл, каква е вашата философия на преподаване? По какъв начин вие мотивирате вашите студенти и спомагате да развият те собствения си потенциал? Друг много голям и много вълнуващ за нас въпрос, защото страхотно е, когато едно занятие ти се получи и ти виждаш, че усилията ти дават резултати, и страшно разочароващо е, когато усилията ти не дават очакван резултат, или хайде да кажа така, когато от един курс 80 човека на среща виждаш петима човека и се задаваш въпроса какво се случва и защо е така. Има различни парадигми, различни системни представи за обучението и ученето и как хората учат. Има жанрове от рода на как да засилим взаимодействието в процеса на учене, как да засилим мотивацията за учене. Много се говори за това как новите технологии обръщали модела на учене. Сигурно сте чували и за обърната класна стая. Какво е обърната класна стая? Ами вместо аз да ви разказвам по време на часа А, Б от дадено парче от знанието, вече има толкова източници на знания, че вие знаете А, Б, а в час ние вече на тази база вие знаете и аз знам, правим нещо друго. И въпреки тези много думи, в едни случаи нещата се получават, а в други случаи нещата не се получават. Сега от чисто емпирична гледна точка, като че ли в момента по-лесно общувам и постигам по-добри резултати с колегите магистри, отколкото с колегите бакалаври. Не знам на какво се дължи. Може да е магистрите имат повече жизнен професионален опит и имаме повече допирни точки. Аз все повече, когато с вас съм работил или с вашите колеги сега от трети курс работя, се затруднявам да давам примери, които са известни и на вас, и на мен. И не едно и също вие да сте преживели нещо и аз да съм го преживял и на тази база да градя моя разказ. А пък, ако ние нямаме общи неща, за които да си говорим, аз все едно ви разказвам за неща, които са много далече от вас, но не мога емоционално да ви ангажирам, защото нямаме общ опит. И затова за мен е много, много голям въпрос, кои са успешните стратегии днес,
за да завладееш, за да въвлечеш, за да накараш в кавички, а може би просто трябва повече млади колеги да излизат при вас, с които сте доста по-близо, вероятно, като опит, като менталитет, като усещане за нещата, а пък такива като мен да се посветят на повече изследвания, обучение на възрастни, има такива форми на следдипломна квалификация, но все още аз се опитвам да търся мостове, въпреки поколенческите различия. Не знам дали да бъда оптимист, но не съм се отказал. Доста интересна е вашата философия на преподаване, а в този ред на мисли бихте ни споделили каква е философията на вашия живот и кои са тези доктрини, които вие прилагате във вашето ежедневие? Ами, този въпрос също не е лесен за отговор. Защо не е лесен? Защото самонаблюдавайки се от няколко десетилетия си давам сметка, че нещата, които към днешна дата за мен са ценни и важни, не са едно към едно нещата, които са ми били важни и ценни преди 10, преди 20, преди 30 и прочие години. Когато бях на вашата възраст, а и по-малък, както се казва, светът лежеше в краката ни. Винаги сме си мислили, че няма нещо, което ако пожелаем, не можем да го постигнем, което означава и много повече самонадеяност, много повече хъс. Разбира се, с времето се придобива опит. Струва ми се, че неща, които са ми били важни и сега са ми важни, за тях ще стане дума и по-късно, но от многото, което ни заобикаля, едно-две малко наброи неща, за които си струва човек да полага усилия. Аз смятам, че едно такова нещо е свободата да мислиш и свободата да се изразяваш. Вас вероятно ви учат, че социализма е бил диктатура, бил е тоталитарен и прочие, както по време на така наречения социализъм, така и сега. Има хора, на които им стиска да мислят и да се изразяват, и хора, които се страхуват. В този смисъл винаги е имало хора, които са достойни за уважение и хора, които дали да ги уважаваш е под въпрос. Лично за мен и тогава и сега е ценно и уважавам хората, които се опитват да имат позиция и да отстояват тази позиция. Защо това е важно? Защото манталитета да си гражданин, т.е. да имаш позиция, да ти стиска да я отстояваш, е различен от манталитета да бъдеш поданник. А какво е манталитета на поданника? Да слушаш някого срещу едни облаки. И за мен този модел на поданника не е привлекателен. Така че, бидейки различен или различни неща излизат напред в различно време, но има едни неща, които за мен са базови и мога да кажа, че и преди време и сега продължават за мен да са важни и аз се опитвам в рамките на моите сили, менталитет, възможности да ги отстоявам по някакъв начин. Добре, следващият ми въпрос всъщност е инспириран от средата, в която се намираме и това, че вашия кабинет е пълен с книги. Предполагам, литературата също ви е страст, както е и философията и управлението. Да. В тази връзка, кои са вашите любими философски творби? Опитах се да си отговоря първо за себе си, а после за вас кратко, не успях. Погледнах я и там на един рафт, където са ми част от философските книги и нека да спомена някои от авторите, които според мен са непреходни, защото при първо запознаване човек вижда едно, при второ четене трето, при 50-то четене друго. И там виждам Хегел, виждам Кант, виждам Фихте, виждам Шелинг, виждам Бейкън. Са, има и нови философи, които не знам, времето ще покаже колко са стойностни. Ако се обърнем на изток, има един Дугин, който пише за четвъртия път. Не знам дали неговите тези ще издържат критика. Така че всеки опит за философско осмисляне на дали на човешкото битие, дали на нещо друго, си струва
човек да го познава, един живот не стига човек да познава всичко. Някой твърдеше, че има след многото книги, си струва човек през живота си 10 книги да прочете, но за да разбере кои са тия 10, трябва да прочете 10 000. Аз още не съм стигнал това да прочета моите 10 000, за да кажа кои 10 си струва, но пък е забавно. Човек, ако е отворен за тези неща, той може да се забавлява и това е една интелектуална игра. Мария, нямаме една любима, но много неща има, които си струва да бъдат четени. Да. Тъй като вие сте и преподавател на множество управленски дисциплини, тук е времето да направим прехода към управленските въпроси и да ви попитам по какво според вас се познава добрият менеджер. Така, тук две неща ми се струват важни. Първо е как разбираме, че един мениджър е добър. Добър за кого? Ние използваме като обяснителна схема в някои случаи заинтересованите страни. Сега вероятно за акционерите, ако говорим за бизнес, добър е този мениджър, който им осигурява най-добри дивиденти и печалба. Това значи ли, че този мениджър непременно е добър за хората, които води, или за природата, или... Тоест искам да кажа, че в зависимост от гледната точка, добрия мениджър вероятно се познава по различни неща. Вие после ще питате и за лидерството, но вероятно добрия мениджър съчетава добре лостовете да води нещата благодарение на предоставената му власт, а вероятно той има и един репертуар от лидерски качества, благодарение на които с лекота води хората в определена посока. И ако искате да приемем тази теза, че един мениджър добре би си вършил работата, ако добре съчетава интересите на заинтересованите страни. Един възможен отговор. Не казвам, че това е отговорът, но възможни са още много отговори. Да. Добре, а в тази връзка управлението като процес, изкуство или наука е то? Все повече съм склонен в опит да балансирам между наука и изкуство. Даже трябва да намеси и други категории. Но вероятно преди много години много по-безрезервно вярвах във възможностите на науката. В днешното време виждам толкова много ирационално, ще се питам дали науката се е развила или пък ние не забелязваме докъде е стигнала науката, или има толкова много лъженаука, която се представя за наука и това подрива така нашето доверие в възможностите на науката. Но вижте, с натрупване на опит все повече си мисля, че не бива да отричаме или най-малкото да не разбираме науката единствено и само като нещо, което стои на рационална основа. Имаме тези аргументи и това е наука. Поне професор Бънкова, която е наша колега и от която много сме се учили, някога ни учеше, че мениджмънта е и мениджърът е, тя го наричаше информиран опортюнист. Какво означава информиран опортюнист? Че добрия мениджър не загърва никой потенциален източник на познания. И дали това познание ще го наричаме научно познание, или то ще е познание свързано с интуиция или някаква друга форма на предусещане на нещата. Сега някои ви говорят за инсайт, някакъв вътрешен образ. Вероятно това са все форми или канали на познание, но една част от тях ние по-добре смятаме, че сме овладели, други не толкова добре. И за това може би е и наука, но
и умения в смисъл на нещата ми се получават, без да мога да обясня рационално защо ми се получават, или обратно, не ми се получават, но аз не мога да обясня рационално защо не ми се получават. Нека приемем, че и наука, и изкуство, и интуиция, и още много неща, за които ние не знаем всичко. Доста любопитен е факта от вашата автобиография, че вие сте завършили философия, mm-hmm. и след което поемате по пътя на управлението. Къде всъщност се преплитат философията и менеджмента? А сега, да, и това е голям въпрос. Пресичат ли се, къде се пресичат? Днеска с един ваш преподавател и мой по-млад колега си говорим за игровизацията в обучението и дали да речем всички колеги, които използват игри в обучението, постигат еднакви резултати и мислят по един и същи начин за ползите от игрите в обучението. Какво имам предвид? И във вашето обучение решавали сте казуси, играли сте игри, да речем с Олимпия сте играли роли на интервюирани, интервюиращи по време на набиране и подбор и така нататък. Може би разликата, пресечната точка, а оттам разликата е в това, че ако аз осмислям философски това, което правя, което за мен означава на доста повече дълбинни равнища, когато направим една игра, аз ще се опитам да извлека от нея познания в много посоки. Може би хора, които не са изкушени в такъв тип осмисляне на това, което правят, ще извлекат знания на друго равнище. Ще ви дам един пример. Преподавам предприемачество, включително съм писал учебник по предприемачество за средното училище, и има нещо, което се нарича учебна програма, държавен стандарт, какво трябва да се преподава на децата в 8-ми клас по предприемачество. И там, без да имам негативно отношение към хората в Министерството, но са преведени едни неща, написани са по елементарен начин, като цели е заявено, че чрез обучението по предприемачество се развиват предприемачески компетентности и са повторени темите в курса по предприемачество, да се вземат решения, да се прави бизнес план върху канава, да се прави еди какво си. Аз лично мисля, че предприемачеството дава много повече възможности за развитие на един човек, отколкото да го учим как да стартира и да прави бизнес. Например, чрез обучението по предприемачество има страхотно много възможности да се развива въображението на хората. Аз лично смятам, че малко колеги в университета и в училище осъзнават колко е важно да се развива въображение, да се развива творческа нагласа, иновативна нагласа, нагласа да се експериментира и така нататък. Има една голяма група умения, компетентности, които се наричат преносими. Ние можем да ги формираме в една област, но те след това да се доразвиват в други области, да ни служат в други области. Та ето ви според мен една пресечна точка между философията и менеджмент. Ако човек с една нагласа влиза в менеджмента, той вероятно постига определени резултати, разбира систематично нещата, знае, че от една ситуация може да извади цяла вселена от познания и посоки, и разбира се, много често това се прави на елементарно равнище, така че аз съм за повече философия в управлението и може би защото съм изкушен във всичко това, да спра до тук. Добре, всъщност с примера си с предприемачеството, вие излязохте до известна степен от границите на бизнеса, като казахте, че то спомага за развитието на много странични качества, едно от които е въображението. И ако по същия начин излезем от границите на бизнеса и по линия на лидерството, в този смисъл човекът се ражда лидер или става лидер с опита, времето и духовността? Тук се извинявам, че ще употребя думата дъвка, но лидерството е голяма дъвка в момента.
млади лидери, млади жени лидери, млади младежи лидери, млади такива лидери, екологични, устойчиви, каквито искате лидери. Това, че е голяма тема. Първо да отбележа, че класическа постановка е, че хората за определени позиции в обществото се раждат, за други могат да се развиват. Днес е политически удобно да защитаваме тезата, че лидерските умения могат да се развиват, иначе къде ще отиде цялата енергия. Сега, няколко неща според мен тук са важни. Първо ще започна от един каламбур на Олимпия, татко и професор Ведер, с когото сме работили повече от 30 години, беше голям зевзек и като имат някои такива модни тенденции, той се опитваше да ги иронизира. И един от неговите каламбури беше: на нас ни обяснява, че ние трябва да развиваме студентите. И да, ние наистина трябва да ги развиваме, но много е важно какво е за витота ние да го развием. Ще рече, че винаги има някакви предпоставки, от които се тръгва, за да можеш един човек да му помогнеш да се развие. От тая гледна точка, един ще стане тенесист на равнището на Гришо, който вчера стана шампион, друг няма да стане на неговото равнище. Тук са важни и двете неща, и това, което е заложено, и какво умее оня, който развива, да доведе до определено равнище. Друго важно, какво ми се струва, важни са моделите на развитие. Аз съм правил модули за лидерството с различни хора и обикновено започвам с това: баба ще представи кой е лидер и защо наричаме някого лидер. Различните трагични исторически фигури, на чиято съвест тежат милиони убити. Лидери ли са или не са лидери? Водили маси след себе си, но в името на какво? От тази гледна точка стои винаги въпроса за смисъла, за етиката на това, което развиваш. Ако развие един човек, който ще окаже благотворно въздействие върху големи групи от хора, техния живот, ситуацията е една. Ако развие един човек, за да умъртви милиони, ситуацията е друга. Така че, говорейки за зараждане и развитие на лидери, има страшно много условности и етични моменти. Кого развиваме, в името на какво го развиваме, на какво го учим, какво очакваме от него, когато развиваме лидерските му черти или способности. Така че, Мария, да приемем, че човек може да подобри, в този смисъл да развие своите лидерски умения. Въпросът за стартовото равнище винаги е важен. Винаги е важен въпроса кой ви води за ръчичка да ви развива и в името на какво ви развива. Да оставим въпроса без окончателен отговор в този смисъл. А какво бихте посъветвали младите хора като нас по отношение на своя кариерен път, когато са самото начало? Ами, да съветваш младите също е отговорно и е безотговорно. В какъв смисъл? Това, че моя път се е случил по определен начин, не означава, че е модел за вас или за него. Даже първото, което ми дойде на ум, някой от поетите, но дали Радой Ралин или някой друг, има едно стихотворение, което така започва: недей съветва синовете, те своя път отдавна са поели, и така нататък. В този смисъл, по-скоро посланието ми би било следното. Там от древните и после възпроизвеждане има една сентенция: кой ако не ти, кога ако не сега. От тази гледна точка добре би било младите хора да не устаряват рано. Какво имам предвид? Да не се страхуват да експериментират, да са отворени за познания. Никой не може, значи ограничено е ученето чрез чуш опит. Има неща, които можеш да научиш от чуш опит, но
няма как да ги научиш, ако не минат през собствения ти опит. Твърдим, неграмотните на 21 век няма да са тези, които не умеят да четат и да пишат, а тези, които не умеят бързо да забравят това, което не им е необходимо и бързо да научават това, което им е необходимо. От тая гледна точка, ако аз ви съветвам, ще ви давам моите модели, които видимо не са моделите на бъдещето в някакъв смисъл. Но ако ме питате какво ми е ценно и какво би ме правило горд от взаимоотношенията ми с вас, ами винаги бих казал, опитайте се да имате позиция, опитайте се да бъдете смели, опитайте се да мислите критично, не приемайте всяко нещо, което ви казва за чиста монета. Опитайте се да бъдете граждани, не поданници. Ей, такива неща, ако забелязвам като, че са ценни за вас или че в поведението си ги проявявате, аз бих бил горд, че нещо от това, което е ценно за мен, е ценно и за вас. А иначе не бих ви давал конкретни съвети. Това правете, това не правете. По вече изговорените причини. Да. Добре, много ви благодарим. Намираме всичко до тук, което ни споделяте с нас за много ценно. И ако отново се върнем към философията, но я пречупим пак през вашия личен живот, какъв е вашият икигай? Първо да призная, че се опитах да намеря различни значения на думичката и разбирам, че това са в какво вярвам, моите основания да правя нещата, важните за мен неща. И тук реших да бъда кратък. Имам едно стихотворение, което казва много за това, което мисля, Шандор Петюфи. Две неща ми трябват на земята, той са любовта и свободата. Жертвал бих живота за любов, любовта да дам за свободата, съм готов. В този смисъл, дали към днешна дата или преди 10 или 20 или 50 години, ми се струва, че тези две неща могат да бъдат така достатъчно основани и да придават смисъл на нещата, които човек прави. Така че хайде да кажем, свободата и любовта са достатъчно основания за всичко. Бъртън Ръсел е на мнение, че тайната на щастието се корени в умението на хората да приемат факта, че светът е ужасен. Какво мислите вие по този въпрос? Ох, и тук се затрудних да избера между комбинация от това, че приемам, не приемам, светът е ужасен или не е ужасен. Сега, хайде тук да се опитам да бъда философ. Светът е такъв какъвто е, но е важно ние по какъв начин го възприемаме и какво виждаме в него. От тази гледна точка, вероятно в света винаги е имало неща, които са били ужасни, винаги е имало неща, на които хората са се радвали. Има страшно много абсурди. Можем да гледаме и през очите на абсурда света, даже в пропагандата, в комуникацията, в обработването на съзнанието. Има една известна мисъл, вярвам, защото е абсурдно. Можем всичко да го пречупваме през темата за абсурда и да откриваме абсурди около всичко, което ни заобикаля. По-големия въпрос за мен тук е и какво от това? Нещо ми харесва. Хубаво, и какво от това? Поднесли са ми го на тепсие или аз имам принос и съм се борил за това нещо или нещо не ми харесва? Добре, не ми харесва и го споделям тук с вас или се опитвам да въздействам по някакъв начин. Значи, за мен все още е жизнено важен въпроса коя гражданска позиция е смислена. Има страшно много схеми да сме мъдри, това, което можем да го променим, да се опитаме пък това, което не можем да го приемем и да се смирим и така нататък.
Е, да, ама на мен ми е рано да приемам всичко, то е така, защото е така, и да казвам, аз не мога да направя нищо и затова... Аз напротив, аз се питам, когато нещо не ми харесва, кое мое поведение би оказало реално въздействие за някаква промяна. Ще дам пример. Скоро, сигурно знаете, че през ноември имаше избори за нови ректори, органи за управление, декани и прочее. Не знам вие как оценявате официалната информация, която тече по национални медии, по други медии, но аз я оценявам като крайно цензурирана в едната посока. Коя е едната посока? Разрешеното от щатите и от сателити. Имаме една колега, професор по история, Дарина Григорова, която стои от другата страна на барикадата и пише за определени медии и изявява своята гледна точка. Преди 2-3 седмици излезе едно съобщение, че Академичният съвет е приел декларация, в която осъжда факта, че Дарина Григорова проповядва идеи, които разделят обществото. Аз наричам този документ пасквил и опит за цензура, защото това, че въпросната дама има мнение, което е различно от мнението на други, нито прави това мнение по-малко ценно, нито я прави враг на някого. Просто един човек мисли по различен начин. Аз лично също мисля по различен начин в сравнение с мейнстрима на медиите. И ето аз разсъждавам кое мое поведение в случая би било достойно. Една възможност беше да напиша едно отворено писмо до медиите, в което да кажа: това е пасквил и аз се срамувам, че моите колеги са подписали такъв документ. Тук обаче ще сработи един инстинкт. Много хора, когато им кажеш нещо нелицеприятно за тях пред други хора, те се настройват така доста конфликтно. И аз, например, смятам да разговарям с отделни хора, които са подкрепили този документ, за да разбера какви са техните мотиви и те действително ли вярват в това, което са подкрепили. Защото смятам, че този начин на действие би дал възможност повече хора да ми кажат: да, аз стоя за това, или абе всички го направиха, и аз го направих, ама много не съм убеден. И в какво ви връщам? Аз ви връщам към това, че за мен въпроса за какво мога да направя и какво не мога да направя е важен. Аз не съм стигнал до позицията, нещата не зависят от мен. Напротив, от всеки зависят в някаква степен. Не всяко усилие дава резултат, но пък ако човек не се опита да положи някакво усилие и нещо, което не му харесва, да промени, всъщност той има ли право да има претенции, има ли право да... Е, това е моя отговор на този въпрос. Аз съм за това хората да се опитват да бъдат себе си и да въздействат за промяна, в която те желаят да се случи. Добре, вие споменахте и въвлякохте всъщност темата за абсурдизма и твърдението вярвам, защото е абсурдно. Да, по тази линия, какви са вашите вярвания? Какви ли са моите вярвания? Значи, от една страна, вярванията са част от нашата идентичност. Сега тук въпросът е какво разбираме под вярвания. Някога под вярвания казваме има убеждения и вярвания. Да си убеден в нещо означава да имаш рационални аргументи и доказателства, че то е. Пък ако вярваш нещо, не се нуждаеш от аргументи и доказателства. Аз не съм склонен да прокарвам такава линия. Въпросът за вярата в висока степен за мен е въпрос на, да речем, на ценности. Ще дам пример.
голяма част от нещата в нашия живот се случват не защото ние имаме рационални аргументи в полза на някаква теза, а защото имаме определено отношение към източника на нещо. Да допуснем, че аз харесвам един човек и не харесвам друг човек, нормална житейска ситуация, този, когото харесвам, ми предлага нещо, този, когото не харесвам, ми предлага друго нещо. Има много голяма вероятност аз изобщо да не се интересувам от същността на това, което ми предлага единия и другия, а да приема едното, защото този човек ми харесва, и да не приема от другия, защото този човек не ми харесва. Така че въпросът за в какво вярвам, трудно ми е да ви отговоря. Ще ми се да вярвам, че не всичко в този свят отива на зле. Сега, разбира се, от вашата позиция нещата цъфтят, обаче от други позиции нещата не цъфтят. Ще ми се да вярвам, че така наречения златен милион, златен милиард или тези, които се определят като златен милиард, няма да успеят да проиграят живота на всички останали, които не влизат в този златен милиард. Ще ми се да вярвам, че има достатъчно голяма група хора, които няма да приема всички дивоти на доверие. Пример, не знам какво е ваше отношение към COVID и вакцинирането. Аз стоя от едната страна на тези възгледи. Но аз през цялото време в факултета, където има и хора, които се бяха оплашили много и се вакцинираха един път, два пъти, три пъти, пет пъти, и други, които смятаха, че това е повече бизнес, отколкото грижа за здравето, аз съм от тези. Аз през цялото време се опитвах да формирам мнението, че всеки има право на решение и дай Боже всеки да е взел правилно решение, независимо дали е решил така или е решил нещо друго. Та може би, Мария, без да казвам в прав текст в какво вярвам и в какво не е, ще ни се така да изграждаме нашия манталитет и взаимоотношение, че всеки да има право да е убеден, да вярва, да не се притеснява публично да казва на другите каква е позицията, да има право да слуша и да си променя позицията, защото хората, като чуят аргументи или като важен за тях човек им каже, могат да променят позицията си. И това, че сме различни, да не ни прави врагове, а напротив, да ни прави нормални партньори, които взаимно уважават мнението си, пак казвам, безотносително кой какво е убеден, кой в какво вярва. Голяма част от обществото ни се отнася вярванията с религията. В тази връзка има една теза на Айнщайн, която гласи, че науката без религия е осакатена, а религията без наука е сляпа. Вие към коя от трите тези се отнасяте религията и науката? Съвместими, несъвместими или по-скоро индиферентни? Значи аз по моите дълбоки убеждения съм атеист, което ще рече антирелигиозно ориентиран. И фактът, че множество религии, има световни религии, които са преживели хилядолетия, има различни течения религиозни и прочие, но моето мнение е, че в религията и науката са съвместими, но не в смисъл науката постига познания чрез своя инструментариум, а религията постига, не знам да го нарекали, познания чрез нейния инструментариум. Но да речем, за немалко хора религията не е система от знания или вярвания, неща, в които те са уверени, а по-скоро е някаква морална система от норми, да се прави добро, какво означава доброто и така нататък. И аз смятам, че те са съвместими, но не като антитези, има го, няма го, или това се доказва рационално, а това не е доказано, но въпреки това е така.
а по-скоро различни аспекти на религията и функции на религията са съвместими с един научен, да го нарека, светоглед. От тая гледна точка периодично се подновява дискусията да има ли в училище религиознание, ако има, като как да изглежда то. Аз лично съм против това да се учи религия в кавички в чистия вид, но нямам нищо против да се учи история на религиите, да се учи философия на религията, да се учат различни религиозни учения в сравнителен план, защото това е също определена форма на познание. Но в моите представи, равнището, на което бе развита науката, технологиите и темповете, с които се развива, аз мисля, че все по-малко оставя място за да приемаме неща, за които нямаме доказателства. За мен е много показателен един случай. Периодично екипи изследват гроба на Христос, мястото в Ерусалим, където се предполага, че е погребан Христос. Един от последните екипи за пореден път отваря гроба, не намира нищо и правят извода, значи чудото е станало, Христос е възкръснал. Ами, за мен това не е наука. Не искам да го назовавам, мисля, че това е шарлатания по-скоро, но това не е съвместяване на науката с религията, а това е лично за мен откровенна шарлатания. Тоест, аз съм по-скоро за науката, а отчитам влиянието на религията, особено в някои нейни такива регулативни функции, защото тя проповядва определена доктрина, проповядва определени модели на поведение и така. Със сигурност религиозните въпроси са необятни, за всеки отговор е индивидуален. Благодарим, че бяхте искрен с нас. Можем да преминем отново към науката и да ви попитам във връзка с новата книга «История на българското предприемачество» от 2022 година в съавторство с вас и други видни преподаватели от Стопански факултет. Да, ето я, Ютуни Сесе. Защо според вас книгата си струва да се прочете? Първо да кажа, че не знам дали си струва да се прочете. Аз обикновено, когато, да речем, обучавам учители по предприемачество или нещо, или друга аудитория, аз им показвам тази книга и първото, което казвам е, това е един несъвършен труд. Защо е несъвършен? Ами трудно се пишат съвършени трудове от авторски колективи. 7 човека, всеки в своята област, всеки със своите възгледи, своите пристрастия и така нататък. Но смятам, че един опит да се съберат на едно място страшно много важни неща и бих препоръчал да се чете, но бих препоръчал, както Соломон е постъпвал, не знам Соломон дали сте срещали, е изпълнявал и функциите на съдия и когато двама човека идват да спорят при него, да речем, вие с Мария спорите, той докато слуша една страна, си запушва едното ухо и като го питат защо го прави, той казва, ми за да имам свободно ухо след това да чуя другата страна. Така че който чете, нека да чете под условия. Всичко е окей, но нека да има едно на ум, че има и други мнения и друг начин да се разкаже тази история. Иначе изданието е превъзходно, да кажа, че го има на PDF и всеки, който желае, може да го изтегли от сайта на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия. Така че препоръчвам ви да прочетете тази книга. А достъпна ли е книгата по книжарниците също? Не, има много ограничен тираж върху хартия. Ние като автори имаме по 3 екземпляра, но агенцията имаше амбицията във всички обществени библиотеки големи да я има. Но ако някой не успее да се изтегли PDF-а, да ми пише, аз ще му го изпратя, имам го на моя компютър, така че
да може да я ползваме. Добре, много ви благодарим. И в тази връзка, може би, най-добрият начин да приключим интервюто би бил, ако се отнесем всичко, което ни разказахте към вашето 22 годишно аз, то какъв съвет бихте му отправили? Ами, всъщност аз мога да кажа, че той разказ какво би било, ако е забавен, но не е реализуем. Твърдо мога да кажа, че не съжалявам нито за един ден, за начина по който съм го изживял. Вероятно, ако има машина на времето и със сегашния си акъл съм на 22 години, вероятно би имало различия, но си давам сметка, че един Цецо Давидков на 22 е бил по-самоуверен, вероятно хоризонта все още е бил доста просторен напред. Сега на моята възраст не гледам надолу, но си давам сметка за реалностите на живота. Сега да речем се питам с какво мога да бъда полезен на хората около мен, с какво мога да бъда полезен на моите деца, на моите внуци, на моите връстници. Опитвам се, тогава вероятно повече съм смятал, че съм център на Вселената. Сега разбирам, че хората най-много се интересуват от себе си, не толкова много от другите. Това, ако са някакви елементи на помадряване или просто приемане на нещата такива, каквито са, така че не бих нещо радикално посъветвал 22 годишния. Бих им казал, бъдете себе си, забавлявайте се. Между другото, тая тема остана малко вън. Но лично за мен е страшно важно човек, като прави нещо, да се опитва да си прави кеф с него. И не винаги е възможно. Някой път се налага да правиш неща, които изобщо не ти се правят, но пък аз тогава казвам, хайде сега да видим кой колко е професионалист. Лесно е да правиш нещо, когато ти се прави. Хайде прави го по добър начин, когато не ти се прави. И това е в някакъв смисъл закачка. Така правете нещата, че те да ви доставят удоволствие. Винаги като правим нещо с удоволствие, то се получава по-добре, отколкото ако го правим на сила.